следваше Николай Николаев, който ще ни говори за трафик в менеджмент и управление при контейнери. Как се надявам на интереса за всички и приятно гледане. Да. Няма да бъдам ходим добре. Здравейте! Както бях вече представен, аз съм Николай Николаев. Работя за VMware в Open Source Technology Center. Работя с неща свързани с Service Mesh и днес ще си говорим за Istio и така, като цяло изобщо за концепциите около Service Mesh. Това явно са доста популярни топици, тъй като преди малко чухме за консул. Аз не можах да присъствам на колегата на лекцията, но предполагам, че била така интересна. Също разбрах, че миналата седмица имало Cloud Native Meetup, имало също лекция за Istio. Някой да е ходил, да е бил там, да. Да не би вие случайно да сте този, който представя лекцията или не? Не. Не. Да, добре. Щеше да бъде интересно. Добре, явно е доста така ход топика, така че надявам се да е интересно на всички. Istio, понеже бях запитан вече, да, Istio се чете, идва от гръцки, мисля, че означава плаване или нещо такова. Явно гръцките наименования придобиват популярност в контейнер света, Kubernetes знаем и така нататък. Така, сега как се преминава тук на следващия слайд. Добре. Първо няколко думички за мен. Аз съм така достатъчно години в бранша, софтуер инженер. Имам контрибюшени в най-различни open source проекти, занимавал съм се. Основните така направления, които през последните години имам опит, са повече свързани с виртуализация, мрежи, OpenStack, SDN, този тип неща. Така че когато започнах да работя нещата свързани с Service Mesh, си казах, аха, аз тези неща съм ги чувал вече, това някъде сме го виждали. Тогава си припомних една лекция, която беше представена миналата година на OpenStack Summit-а в Бостън от един бившия CTO на бившата компания Nisira, който е чувал, знае много добре какво значение е тази компания. Лекцията се казваше Making SDN Real, Мартин Касадо. Тя е доста интересна, разгъснява тяхния опит, как са вкарали SDN-а като концепция, как са го продуктизирали и така нататък. Но така на лекцията той още говори за неговата визия за това как ще се развиват мрежите. И това доста така ми напомни за нещата, които всъщност са свързани с Service Mesh и с цялата концепция около това нещо. Всъщност тук има едно бързо овървю на мрежите, как са се развивали през годините. Знаем стандартните физически сървъри, които все още съществуват, които все още носят нашите страхотни workload-ове, които търкаляме върху тях. Естествено, тази физическата инфраструктура се състои от сървърите с мрежовите карти и свичове. Обикновено имаме Layer 2, Layer 3. Рядко, общо взето, поне в по-отдавнашните дни се е налагало нещо по-нагоре някой да мисли и да прави. След което започна хайпа с виртуализацията, започнахме виртуализация, виртуализирахме мрежите, просто направихме виртуални свичове и менажираме виртуални машини, но пак имаме доброто старо Layer 2 и Layer 3 connectivity, което трябва да се менажира. А в последно време имаме контейнерите, те може да се изпълняват върху физически сървъри, върху виртуални инфраструктури. В крайна сметка контейнера е просто метод да изолираме приложение, така че то общо взето в повечето случаи, да кажем 99,9999, не се интересува от Layer 2, говорим за Layer 3 connectivity и всъщност това е една така еволюция от физически към контейнер. Въпросът е какво е следващото? Следващото нещо всъщност е API. Всъщност, ако се замислим всичките workload-ове в съвремето, за които говорим, особено в света на контейнерите, другите са им сложил просто така за completeness, но като цяло в контейнер света става въпрос за менажиране на API endpoints. Тоест, когато вие деплоните вашия сервис, и ние ще имаме по-нататък слайдове, в които ги разискваме тези неща, в общия случай той експозва някакъв endpoint. И всъщност, вече никой не говори за Layer 2, въобще не става дума, за Layer 3, тук
става въпрос за едни протоколи от Layer 7 ниво, тук се позовавам на ISO спецификацията като Layer и предполагам, че горе-долу е позната, но в крайна сметка става въпрос за HTTP, REST, т.е. REST върху HTTP, разни Application Specific протоколи, които са вече от Application Layer-а. И всъщност менажирането на един такъв вид трафик изисква доста по-голяма, доста по-голям introspection, т.е. трябва повече да разбираме за натурата на трафика, това, което трафика представлява сам по себе си. Защо? Ще видим по-напълно на следващите слайдове, но като цяло това така беше. Всъщност това беше първото нещо на тази лекция, която Мартин го обясняваше. Той споменам Linkerd. Тогава за първи път чух за този тип технологии. И така. Така, след като минаме през еволюцията на мрежите, нека да погледнем набързо и през еволюцията на софтуера. Добрият стар монолит все още съществува, все още се пише по този начин. И brand new microservice architecture. Какви са предимствата? Не знам дали има смисъл да обясняваме. Доста по-скалируемо. Имаш... можеш да подменяш модули от когато самата архитектура е разбита на отделни микросървиси, можеш да преизползваш микросървиси, които са написани, които може да ги включва в различни видове апликейшени. Но нали, това, което не трябва да се забравя и което понякога според мен хората леко така изместват фокуса, е, че в крайна сметка това цялото нещо представлява едно архитектурно решение. Тоест, цялото, в крайна сметка, крайният потребител го интересува, когато той си подаде заявката тук отгоре, цялото това нещо да работи абсолютно flawlessly и да няма някакви такива спънки и проблеми. Като естествено, тук не е дадено, но отдолу в крайна сметка има пак някакво желязо, някакъв хардуер. Не сме напълно изолирани все още от този свят. На този слайд, тук съм използвал така малко модифицирано типичния екзампъл, който се дава за Istio, е, той е в документацията навсякъде, по лекции, общо взето има едно нещо, което се казва Bookinfo, общо взето той е разбито на различни микросървиси, но тук това, което е по-интересното е, че значи, те са имплементирани на различни езици. Нали, това е съвременният начин, който искаме да приложим и който е едно от предимствата, разбира се, на микросървисите. Това, че можем да си напишем сервисите на Ruby, на Python, на Java, на Go, на Node.js и да го интерфейсне с Angular. В крайна сметка те трябва да бъдат оркестрирани и да работят като едно цяло, като един монолит, това, което би направил монолита. Сега, това е хубаво и дава така някакви предимства, сериозни, може да използваш езика, който е най-силен или някакви библиотеки, които вече съществуват на дадена тематика, да ти имплементира дадена функционалност и в крайна сметка ти да стигнеш най-бързо до резултата. Примерно, когато си един стартъп, имаш готови компоненти, микросървиси, нещо пакетираш, събираш ги заедно и почва да работят. Какъв е въпросът тук, който всъщност така като проблем изниква? Както виждаме, те тук са заявки да са дадени HTTPS, имат някакво RPC, може би gRPC, някакъв Message Queue протокол. Просто е, че сервисите помежду си трябва да се откриват. Тоест, когато дашборда иска да пита нещо, той трябва да знае къде се намира този юзър. Сега, нали, на всички е ясно, ако искаме това да го направим статично, казваме му, това е, на този му казваме, ами той юзъра се намира на това IP и така нататък и така нататък. Но сега ясно е, когато се прави такава микросървисна архитектура, искаме да имаме по-голяма динамичност, по-голяма възможност, така че определен сервис да бъде имплементиран от различни микросървиси, може да се наложи да подменим даден микросървис, т.е. тази заявка да бъде пренасочена към някои от тези, които са отзад, бекъпите, някакъв load balancing може би искаме. И това налага още взето да има някакви малко по-динамично менажиране. Следващото, което показваме, това е сервис регистри, базиран на Apache Zookeeper. То е сервер клиент архитектура. Предполагам, може би сте ползвали. Аз лично не съм.
Но, точно ето някаква традиция, като мисля, как така, класически пример. Защо е това нещо, смисъл, на този слайд, какъв е смисъл? В крайна сметка, за да може този аналитик сервис, например, да може да си говори с Zookeeper, той трябва да инклюдне неговата библиотека, която е на Ruby. Сега, проблема е, че Apache Zookeeper, тези клиентските библиотеки, които предоставя, стандартно мисля, че са на Java, C, Python и Perl. Тоест всичките останали, те са като third party, така да кажа. Например, Go библиотеката, ако си спомним правилно, мисля, че поддържа от Canonical. Тоест, нали, стандартният проблем, ако възникне някакво security issue, Apache си го оправят там в техния Zookeeper, всичките им библиотеки за Java и за Python, примерно, тук, както са управени, съответно може да си прекомпилирате, да си депълните на ново контейнерите, обаче примерно Node.js, този, който го поддържа, нещо се бави. И сега има едни две седмици, в които вашия Node.js не е пачнат. Тоест, и нали вече още много-много други проблеми, свързани с това, че в крайна сметка трябва вашето приложение да бъде статично вързано, или може дори динамично да е свързано, но в крайна сметка трябва да се дистрибутира този контейнер, този сервис с тази библиотека включена. И това е така един от проблемите, които Service Mesh предлага решение. И други неща като цяло. Значи тук от Wikipedia съм извадил така най-общите проблеми, които така се счита, че са като недостатъчно добре обмислени фалъси, не знам как да се преведе директно, в една такава стандартно дистрибутирана, разпределена Cloud Native система. Значи най-общо казано е, че този тип архитектури предполага, че мрежата е безплатна, а то такова нещо няма. Няма безплатна мрежа, няма безплатен обяд, нищо не е безплатно. Тоест, винаги има някакво latency, отдолу винаги има някаква физическа инфраструктура, има някой, който я менажира и всичко. И мрежата не е хомогенна в общия случай. В смисъл, сега знаете, говорим за hyper-cloud, multi-cloud и всякакви неща, нали? Ако се деплойваш апликейшена, той в крайна сметка ти не можеш да разчиташ на нищо от тези неща. Сега, Service Mesh се опитва да, като концепция, се опитва да разреши някои от тези проблеми. Не всички и не всички са достатъчно добро качество, но в крайна сметка е един подход, който подобрява положението. Ето стигаме до въпросния Service Mesh. Какво е Service Mesh? Ако разглеждаме, че това е един deployment на Kubernetes, това ви е пода, зеленичкото е сервиса, а това е така нареченото Sidecar Proxy. Какво е Sidecar Proxy? Това е една Traffic Interception Point, точка, където всъщност целият трафик, който влиза и излиза от сервиса, минава през това нещо. Тоест, когато се налага по някакъв начин да приложим някакви правила, ние вече имаме един агент, който може да ние да го управляваме отвънка. Също така можем да мониторваме, да наблюдаваме, може load balancing, например, идва заявка тук към този сервис и той решава, може да го прати навътре или да го балансира на някъде другаде и така нататък. В крайна сметка това отваря доста възможности. Типично как работи, имаме слайдове, по-нататък ще се види. Това е отделен контейнер, това е отделен контейнер, просто се инжектва, апликейшена няма нужда въобще да знае, че това прокси съществува. Това е едно от обещанията на Service Mesh като идеология, че в крайна сметка вие може да си разработвате вашите приложения, без въобще да знаете, че има Service Mesh отдолу и така нататък, и той магически ви решава всички проблеми. Имам дело малко по-нататък, в смисъл опитах се да направя нещо интересно на базата на Service Mesh. Това е не е съвсем истина. Тоест, хубаво е, когато се... моето виждане и мнение е, че Service Mesh е просто част от инструментите на системния архитект. Тоест, крайна сметка, когато проектирате цялата архитектура на вашето приложение, както говорихме по-в началото за микросервисите, трябва да имате предвид, че имате още един инструмент, който ви дава някакви възможности. Вие може да офлоднете върху него някакви функционалности, които принципно традиционно се имплементират като част от приложението, ако нямате такъв Service Mesh, но в крайна сметка
той не решава автоматично всички проблеми. И е хубаво да знаете, че ще го има. Тоест, по някакъв начин да е свързан, той да е част от архитектурата, а не да е нещо, което просто е там, е така. Без никой да знае. Какви са предимствата от използването на този подход при конструиране на приложения? Естествено, лесна откриваемост на услугите, една между друга, резилиенси, по някакъв начин общото става доста по-стабилно при приложението. Това точно взето може да се счита, че е вярно. Конфигурируемо, разбира се, имайки това Sidecar Proxy, точно взето ви дава възможност да имате доста, така да го конфигурирате, имате доста голям контрол върху целия трафик, всичко, което се случва във вашата мрежа. Observability пак благодарение на него и Security не на последно място, въпреки че е тук, дава ще видите по-нататък. Общо взето, security-то е част от цялостната концепция, т.е. вие може да го енфорсните security-то, дори да имате вашия application, в крайна сметка да не използва HTTPS, например, може да енфорсните вътре в целият сервис меж да се използват secure TLS encryption-и. Тук са най-различни имплементации. Консула, сложил съм го в data plane-а. Колега, извинявай, ако е трябвало да бъде и в control plane. Може би малко не съм дочел за него. В крайна сметка, да, има различни видове data plane-и, които се опитват да имплементират цялата тази работа. Тази концепция, знам, че в момента, и по-нататък Славето го има също, Istio може да работи така, не знае точно по какъв начин е в момента свързано, но в крайна сметка може да работят заедно с Consul и с там изобщо номадските истории на HashiCorp. Това, което разглеждаме тук и което демото ще ви покажа, всъщност е Istio с Envoy като имплементация на Sidecar Proxy-то. Малко история. Всъщност цялото това нещо се е родило от колаборацията на тези три компании. Как започва? 2016 IBM обявяват един проект, който се нарича Amalgamate, или поне аз така го чета, и те го обявяват като Integration Fabric for Microservices in the Cloud. Те отварят го open source, явно не са били достатъчно добро community, но пък може би привличат интереса на Google, които най-вероятно правят нещо вътрешно. И затова през една година по-късно, 2017-та, горе-долу около времето, когато беше лекцията, която споменах в Бостън на OpenStack Summit, те обявяват този проект Istio, като така, общо начинание open source. Междувременно Lyft, които са компания тип Uber, общо взето, си отварят сорса на тяхното Envoy Proxy и той мисля, че 15-та някъде е започнато, нямам идея точно, не мога в момента да възстановя датите, има ги нещата публично в интернет, мога да се проверят, ако някой се интересува. И в крайна сметка потегля да плава Istio-то, което е на гръцки плаване през 2017-та. 1.0 релиза е от юни тази година, още ето си така някакъв майлстон за стабилност. Релиза, който излезна в понеделник, който беше обявен официално, 1.03, с него ми е демото, ще имате възможност да го видите в действие. И 1.1 е нещо, което се очаква да се случи, работи се по него, мастър бранча и така нататък. Това е най-общо така, архитектурата на Istio, архитектурата, с която Istio имплементира неговия сервис Mesh. Ако започнем отдолу, както казахме вече, имаме под сервиса ни, Envoy Proxy-то, инжекнато вътре в пода. Естествено, нали, предполага, че имат повече сервиси, не е само един или два. Пилота, общо взето е компонента, който менажира конфигурациите на Envoy-а. Той общо взето знае целият сервис меш от гледна точка на трафик, на ротиране на трафика вътре как изглежда и разпределя конфигурациите по такъв начин в отделните прокси, така че да може да се осъществява наистина някакъв смислен трафик, т.е. когато дойде заявка тук, тя да бъде ротирана сам, след това насам или там каквото е описано в конфигурацията.
Миксера е компонента, който се грижи за policy checks, телеметрия, още ето той е мониторинг, да кажем така по-общо казано. И Citadel компонента е реално, на негова база се реализира security-то и certificate management. Сега ще ги разгледаме едно по едно, така че ще има възможност малко по-детайли да видим. Виждам, че нямам много време. Добре. Envoy-а, ние казахме общо взето, значи той е Layer 7 прокси и Communication Bus, поне така са го обявили Lyft. Те го започват по, пак наистина 2014 или 2015, не мога да спомня, но започват го, защото са търсили решение, което да е базирано като прокси, да има HTTP2 support като база, като native support, т.е. да се тръгне от HTTP2. И понеже не са намерили такова решение, решили са, че ще се направят те. Имплементиране на C++, така един от главните девелопери, гледахме на интервю, каза, ами да, към момента решихме C++, тогава, сега ако беше, може би щяхме да изберем друг език, Rust, Go, нещо по-съвременно. Интересно нещо е, ще видите по-нататък, HTTP 1.0 не съпортват, експлицитно са казали, не искаме 1.0, не че е трудно, има така специално issue, доста дълго, защо ни го искат и така. Разработва се в GitHub, всичко е публично там, може да се работи. Има хора от Google, които включително са включени вече в момента. Е доста интересен проект, има приложения извън Istio-то като цяло. Извън сервис мешите по принцип. Да, както казахме, инжектира се. Какво означава сайдкар? Не знам дали някой от вас знае. Сайдкар е това нещо, което ние му викаме кош в България. Сайдкар прокси е това. То стои и балансира да се случват нещата, да не паднеш. Така. Пилота, както казваме, той се грижи за конфигурацията на всичките проксита. В началото, доколкото знам, са опитвали да могат този компонент на проксито, компонента, който бъде, да бъде подменяем, да съпортват Linkerd. Мисля, че в момента още тук съвсем са се отказали от съпорта на това нещо. В момента се говори само Envoy-ското API. Като цяло, още дето той вътре поддържа един абстрактен модел на цялата конфигурация, в смисъл замислено така, че да може да се използват различни API-та, има си разделение, но в момента само това се съпортва. И има отгорени платформени адаптери, които са, това е на HashiCorp Nomada и Kubernetes, в смисъл говори ги различните. От тук му се подават правилата през Rules API-а. Добре си върши работата. Смятам, че така като цяло са го замислили. Не е много сложно като компонент. Основно тези компоненти са писани на Go. Между прочим, да, и пилота, и миксера, и Citadel-а са Go базирани. Миксера, той всъщност е много, много интересно като концепция. Всъщност те са казали така, когато е създавана архитектурата, са казали, ние няма нужда вече, съществува достатъчно много решения, които могат да се занимават с логинг, мониторинг, квота, ACL checking и така нататък. Ние просто ще направим един такъв intermediate layer, някакъв layer, точно така да, някакъв intermediate layer, който реално да използва много добре дефинирано plugin API или adapter API, който всъщност вече за различните типове плагини. И вече съответно ще се напишат плъгини, които ще говорят различните неща. Нали? Тук това са амазонски, Google мисля, че беше това Prometheus, Wavefront е нещо наше, което ние написахме, колегите го направиха, така, горди сме с нашето нещо. И крайна сметка той долу просто събира телеметрията и евентуално подава някакви правила за ACL checking, по-скоро проверява ACL checking през самото прокси. Направено и е написано така, че да е, ето както казвам там, stateless, доста стабилно и се справя така доста добре с така преминаваща дейта, т.е. да може бързо да прехвърля дейта между истинските приложения и реално самите проксита в големи обеми.
Цитадела общо взето е нещо, което най-малко съм използвал, най-така имам слаба така визибилити какво всъщност се случва в него. Той е като цяло е Key Certificate Management, но той не е цялостното решение за security. Всъщност, те върху него се правят различни други модули и компоненти. Мога много в детали да коментирам. Знам, че е това, което най-много така се счита, че е следващата стъпка и бъдещето, е този Kubernetes Node Agent, който в момента е Work in Progress, описане на сайта, който му е интересно, може да отиде да го види. Писали си доста подробно плановете, какво иска да направи чисто архитектурно. Но това е в момента общо взето като така тенденцията на там да се отива. Сега, какво представлява на практика да инсталираш и да използваш Istio в вашия Kubernetes, да инсталирате и използвате Istio в вашия Kubernetes Cloud. Всичко започва с импортването, оплайването на тези Custom Resource Definitions. Някой не знам дали е използвал нещо от тези неща. Това на практика е начин да се разширява, да се екстендва, да се допълва API интерфейса на Kubernetes. В общия случай може да се каже, че се добавят допълнителни обекти, въпреки че не само, предполагам, че и доста други неща има. Не ги познавам в детайли всичките API-та. 52 са, вчера съм ги броил. Това е от последната 1.0.3 версия. Но като пример, който общо взето аз използвах и ще го видите в моето демо, е обекта, наречен Virtual Service, който общо взето дава възможност да описваш конфигурацията на проксито. В смисъл, той е доста по-абстрактно като цял ден, но нали, в крайна сметка до това се свежда. Може да описваш проксита, да конфигураш проксита през този Virtual Service. Следващата стъпка, която всъщност е има в примерите, когато се свали Istio, има в примерите, се деплойват контейнерите, които реално имплементират сервисите. Може да се избира дали да бъде пуснат TLS-а или да не бъде пуснат. Аз тук съм го деплойнал без TLS за по-просто. Както виждате, тук примерно се вижда пайлота, който се търкаля. Всичко се деплойва в един namespace, който се казва Istio System. Какво може да се види друго? Prometheus, Grafana, различните сервиси имплементирани. И последната стъпка е да си маркирате namespace-а, който иска в който искате да сервис меша да бъде ефективен, да се използва, да го маркирате с този лейбъл Istio Injection Enabled. Това аз съм сложил дефолт, защото по-просто, но като цяло може да си изберете namespace-а. След което, общо взето всеки сервис, който деплойните, вече върху така маркирания namespace, автоматично ще получи проксито инжектното вътре в неговите подове. Вече имате visibility вътре, в смисъл out of the box, общо взето нямате никакъв management out of the box, но имате visibility, има мониторинг на ресурси и така нататък. И общо взето на време сравнително пристигаме на частта за демото. Така, в стандартните лекции, които са за Istio, и колегата предполагам, който е бил там, обикновено се показва едно book info example, който той е част от Istio-то като цяло, той се деплойва, има там една микросервисна архитектура, като тази, която показахме в началото. Аз обаче исках да направя нещо по-различно и всъщност това е дебюта му. Днеска сутринта в 6:30 тръгна, така че надявам се все още да работи. Така си поставих някакви цели, които сега ще ви покажа. Значи, поставих си следния чалендж. Искам да направя видеопроцесинг в сервис меш, в крайна сметка. Въпреки, че да, като цяло, като сервиси. Дефинирах си 4 сервиса. Имам някакъв видеосорс, имам някакъв оверлей на някакъв таймстамп, някакво лого да може да се показва отгоре, когато искам да го пусна върху видеото, и имам различни видове сайзове на видеото. Тези сайзове съм ги взел стандартно от популярни сайтове за видеосподеляне. И така, цялата комуникация, всичкото, т.е. достъпа до видеото става през HTTP отвънка, вътре комуникацията вътре в сервис меса HTTP, защото изцяло HTTP имплементираме и като енкодър използвам H264. Сега, така, на пръв поглед човек си казва,
Какво в крайна сметка, просто пускаме го, то си работи и така нататък. Тук обаче има една уловка. Значи, сервис меша и поне стандартните приложения, които се показват, и като цяло, това е доста така сериозна част от майкросървисите като цяло, е, че това дето има такива short-lived реквести. Тоест, имаш едно REST API, ти отиваш, питаш го, то ти прикара разни неща, отговаря ти и си готов. Докато тук става въпрос за стриминг, т.е. тук има един GET и после примерно някакви часове, някой гледа някакво филмче. Т.е. нали, тук е малко по-различен approach, има някакви така предизвикателства, които трябва да се помислят и да се разрешат. Т.е. не е out of the box всичко готово. И да, всъщност аз какво направих? Взех го това като задача и започна да казах, хай сега ще направя архитектурата и ще видя какво мога да измисля, като взема един Kubernetes. Направих си тези сервисчета, навърсах си ги така статично, използвах през много портове различните тука сайзове и започнах да получавам някакво видео. Сега обаче, какво е, нали, недостатък? В крайна сметка, винаги с 240p сайза взимам видео с таймстампа, а пък примерно с 480 винаги взимам само просто ресайзнато оригиналното видео. И не мога, например, да използвам да си сложа таймстамп. Тоест, аз мога, но, нали, реално трябва да пренасоча сервис реквеста. И сега, ето, нали, къде на помощ идва сервис меша. Тук всъщност, не знам дали се вижда някъде отдолу, има една, така като, ще го видим след малко на живо на видеото, като overlay един имидж, там в гълното не е такова, в гълното имиджа. След като го деплойнах това нещо, има ги вече сервисите, работеха, доказано, че всичко работи както се очаква, и реших това нещо да го мигрирам, но то беше целта, да го мигрирам върху сервис меш. И получих следната архитектура. Сега, синичките стрелки още ето показват възможността за пренасочване на реквестите, които пристигат отвън. Значи, в крайна сметка, какво се получи? Аз ще опитам така смичката да видим дали нещо вижда ли се, да. От ПЕ сложих един гейтвей, който получава заявките, които са на един там порт, общо взето, който е експознат навън. Тези заявки вече в зависимост от определени условия, които ще ви кажа след малко, могат да бъдат пренасочвани директно към този сайз, към този сайз. Съответно, ако не си подал сайза и вида на размер на видеото, който искаш да получиш, може директно да бъде пренасочено към таймстампата, към логото или към оригиналния видеосорс. Това така, общо взето работи. Въпросът е, нали, какво можем да използваме, за да можем да ротираме, така да се каже, трафика. И аз спомнях една от възможностите, предполагам, че има и други начини. Аз общо взето използвах, добавих си един хедър, който се казва Process Video. И този хедър го парсвам реално, като когато пристигна в някои от тия проксита, проверявам дали е low, medium или high като resolution. И съответно го мапвам към отделните. Ако тук пристигне, проверявам дали по средата има underscore, enable, underscore, което означава, че съм enable на таймстампа, и ако завършвам underscore, enable, overlay логото се аплайва. Ако няма нищо от тия, директно идва заявката към видеосорса и се гледа оригиналното видео, което е в такъв формат. Сега, какво е интересно, това забравя да го кажа на предния слайд, е, че всъщност тук видеото е в един размер, то може да бъде upscale-нато, тук downscale-нато, нали, има различни възможности вече да се тестват и да се пробват. Какво всъщност представляваше, след като имам стандартния си Kubernetes deployment на всичките тия неща навързани, трябва отгоре да се плайнат малко допълнителни рулове. Това е част от рула, който е за най-простия сервис, понеже той е най-кратък. Какво представлява? Значи, дефинирам един virtual сервис, който се казва VideoLogo, мачвам му хедъра. Това са правила, които общо взето доста наподобяват, да не кажеш, че са абсолютно еднакви с тези, които Envoy-а приема като конфигурация. Тук един regular expression. Ако това мачне, го насочвам към VideoLogo хоста. Тоест, това влиза реално вътре към сервиса. Ако не мачне, реално това нещо просто отива директно на VideoSource. И така, защото се прави. По този начин са описани всичките връзки, които бяха сините връзки от предния слайд. И сега вече призоваваме демо боковете. Да видим как ще му трябва да се смени това. Нещо вижда ли се? Добре. Може би трябва да приключа това така. Аха.
Добре, това достатъчно малко ли е, за да не го вижда никой? Чакайте само да видим. Добре, това се е разкачило. Ще го пуснем. Така. Да, зума и честно казвам, не знам как се зумва. Тук. Не. Добре, така че то тук не е чак. Не, то пък е много е маничко. Моля? Command Shift Plus. Добре. Аха. Браво, благодаря. Добре. Така. Имам цялото това нещо деплойнато в нашия клауд, в нашия облак. Надяваме се да тръгне. Написах си един скрипт, който обаче не е така, трябва да се пусне така, може би. Play. Да. Който още дето се свързва и който е пуснат без аргументи, показва това е оригиналното видео. Значи това още дето е един request без никакви аргументи. Как се вижда това нещо? Ето тук отгоре още дето разпечатвам хедера преди да го изгенерирам. Source означава, че не е никакво от low, high или medium, т.е. още дето използва source видеото. Disable означава, че още дето никой от нещата, от допълнителните филтри не са апплайнати. Така, какъв беше проблема? Ако спомните, в началото ви казах, че някъде по-напред в слайдовете, казахме, че Envoy-а не съпортва HTTP 1.0. Понеже използвам mPlayer, за да го възпроизвеждам това видео, HTTP клиента на mPlayer-а се оказа, че работи с HTTP, имплементира HTTP 1.0. Което всъщност наложи, в крайна сметка, това написането на този скрипт, който всъщност е един кърл, който генерира хедерите, прави заявките, ходи и крайна сметка после го пайфа към mPlayer-а. Така че имаше и такива предизвикателства в цялата задачка. Сега, ако искаме да добавим примерно таймстампа, не, това не е таймстампа, това ще е логото. Значи това е пак върху оригиналното видео, ще трябва да тръгне с логото. Fingers crossed, тръгна. Значи ето там отгоре е логото, би трябвало да ви е познато вече, Istio. Какво можем да направим? Принципно най-сложният пример, който може да бъде, е примерно да му кажем да пуснем на low като resolution, да enable. Пуснем всичките филтри. Реално то сега трябва да направи ресайзване, трябва да сложи таймстампа, да сложи такова, да. Отнема му известно време, докато буферираш и с крайна сметка минава и през доста контейнери. Това е, не знам дали се вижда, мога да го питам да го зумна, как се пускаше фулскрин. Грозно е просто като се разпъне, защото просто е на ниска разрешителна способност, но ето има ги и двете. Ако някой има желание, може да каже какво точно като серия от филтри, в смисъл не са предефинирани. Така, сега това, което можем да видим е observability. Цялата тази система всъщност е вързана в една графана, ако ми виждате, да, трябва да ги виждате. И това би трябвало да е живата графана. Сега да видим как ще тръгне това нещо. Istio Workload Dashboard. Performance Dashboard. Добре, ето тук върват някакви CPU метрики, примерно. Байт трансферът секунда. Не съм ги взеждал в подробно точно какви статистики има, но в крайна сметка всичкото това нещо е наживо, вързано е. Ето тук, като сме пуснали видеото, се вижда, виждате спайка, нали, на CPU usage-а. Т.е. то съвсем не е спайк, ми си е направо така доста сериозно използване. Това е още взето. Ако някой нещо иска да види по видеото, да. На тази графана data source е нещо директно от Istio, примерно миксера, да. Или има Prometheus и след това графаната data source е Prometheus? Има Prometheus,
мисля, че той е вързан, така би трябвало, значи правителството е вързан към миксера, който всъщност той е истинския събираш на данните, ти може би не беше, когато го показах миксера. Не, не. Да. Да. Okay. През миксер, Prometheus и отгоре Grafana. Супер. Добре. Това все още си върви тук. Работи. Така. Ами понеже наближава времето още взето за приключване, само да довършим, имаме един последен слайд, после имаме въпроси. Така, моите заключения така от опита ми с Istio поне, като и като цяло с сервисът архитектурата, е, че това е една интересна концепция. Както казах, това за мен е, трябва да е просто един инструмент в така, портфолиото на един системен архитект, когато дизайнва цялостна система, инфраструктура, върху която ще използва. Но в крайна сметка това не е Magic Bullet. Тоест, ако четете само рекламните материали, ще останете с впечатлението, че просто слагате сервис меша, пускате си контейнерите отгоре и всичко изведнъж така тръгва и работи магически чудесно. Ами, не е много вярно. Аз тук още взето в презентацията си в демото наблягам по-скоро на частта с управление на мрежовия трафик, но в крайна сметка сервис меша е истието като цяло. Т.е. истието и сервис мешове като цяло предоставят много така допълнителни тулове за дебъгинг, за най-различни методи и технологии при апгрейдване на сервисите. Има там AB, load balancing. Много са като цяло, нали? Тук в крайна сметка спряхме, нали, само на някаква много малка част от цялото нещо, което може да правите. Но просто такъв беше use case-а, който аз исках да разгледам и да имплементирам. Има сега въпросът, че в крайна сметка имате още едни допълнителни проксита, които стоят там като контейнери, те вземат CPU-та, пък трафика минава през тях, пакетира се, разпакетира се. Сега има разни неща, които може би могат да се помислят да се подобрат и има така доста хора, които са заинтересовани и работят. Самия факт, че IBM, които наскоро придобиха една малка компания, плюс Google, са достатъчно големи като имена, за да стоят за този проект и предполагам, че общо взето няма да го изостават тук така и ще се развива. С това моята презентация приключва и ако имате въпроси. Благодаря много на Николай. Благодаря за представянето на Николай. Някой има ли въпроси, ако искате? Още въпроси, да? А мерил ли си какъв е оверхеда на network трафика, примерно за дилей? Колко това той envой, колкото и да е малък, все пак добавя някакъв дилей отгоре? Той всъщност, той не добавя само, ако се замислиш, той добавя, значи той има някакъв memory footprint, CPU footprint. Говорим за network penalty. Да, това не съм го мерил, но ми е в така workQ-то, общо взето смятам така. А сравнява ли си това примерно с Linkerd? Ако се мислиш envoy с Linkerd. Не. Всъщност, това, което искам да направя следващо е да взема това демо с това видео и да го имплементирам върху Linkerd. И да видим като цяло какви са предимствата и недостатъци. Тук определено открих доста, така, може би, бъгове може да ги наречем. Докато го разработвах, имаше моменти, в които наистина стоях и така и гледах. И наистина не знаех какво се случва. Оказва се, че има някакви, ударил съм може би някакъв бък, някакъв corner case или просто се опитвам да го така използвам в нетрадиционен за него вариант, както казахме стриминг срещу REST, нали? Има, предполагам, доста още неща, които да се подобряват. Супер, а демо скриптовете и deployment файловете ще ги пуснеш и някъде онлайн? Част от идеята, която го работим така като тим е това нещо да стане съществена част като както BookInfo-то е екзампъл, който върви, искаме това да го пуснем да бъде екзампъл, само че със стриминг видео да бъде, за да може хората спокойно да свичват back and forth. Добре, благодаря. Други въпроси? Ако няма въпроси, благодарим на Николай още веднъж.